Здравейте, Aesthetic Brainer, това е 12-ти епизод на Aesthetic Brains, най-слушания подкаст в България за иновации в медицината, естетиката и здравословният начин на живот. Тук днес съм с три личности, които абсолютно нямат нужда от представяне, затова не искам да казвате кои сте. Това са доктор Трендафилова, доктор Георгиевски, доктор Клакова. Това е рубриката Дневниците на инжекторите, в която ще си говорим за всички процедури, които са инжекционни, нови процедури, нови тенденции в процедурите и как се справяме ежедневно с пациентите, за да може да ви бъдем много полезни в това да се ориентирате кои процедури са подходящи за вас. Така че да започваме. Здравейте, колеги! Добре дошли! Тук ще бъдете доста пъти в този подкаст, като гости, резиденти. Рубриката вече е обявена на всеуслушание Дневниците на инжекторите, така че не ви мърда всеки месец за снимане на тази рубрика. Не бяхме предупредени. И аз за първи път го чух това нещо. Вече на камера, като е казано черно на бяло. Остава. Остава, да. И аз не бях предупредена, че трябва да продължавам този подкаст, ама хората се интересуват и продължаваме. Така, слушам ви сега да започнем първо с консултацията. Първият досек на пациентите до нас за инжекционни процедури. Винаги ли на първо място вие им препоръчвате да започнат с инжекционни процедури? Първо дамите. Дай ми микрофона да започна тогава. Да, слушам, доктор Трендафилова. Сега, по отношение на естетичната консултация, да започнем с нещо като обща част, защото е изключително важно всички пациенти да имат такъв опит със своите инжектори, с лекарите, при които, естетичните лекари говорим, при които ходят и които посещават. Защото лично според мен консултацията това е форма на общуване и форма на комуникация между лекар и пациент. В крайна сметка това е начинът, в който един пациент може да се оплаче, може да сподели за своите проблеми, за това, което го вълнува, това, което го притеснява, да речем поради устаряването. И в същото време инжектора с така нормални човешки думи да обясни какво може той да направи по този въпрос. И смятам, че това всъщност е първата стъпка от изграждането на доверието, защото този път е много дълъг. Аз винаги съм казвала, че всеки лекар си има пациентите и за всеки пациент си има неговия си лекар. И всъщност мисля, че това е... Искам да отнема, да. Особено пациентите на доктор Трендафилова са много фанатично влюбени в нея и изпитват някакъв ужас, когато се случи такава ситуация в клиниката, че аз да трябва да ги намажа с опойка, защото се притесняват евентуално, не дай си Боже, аз да трябва да им правя процедурата. Не дейте да се притеснявате, процедурата ще си я прави доктор Трендафилова. Просто аз съм била свободна в този момент да ви направя, да ви намажа с опойка. Да, продължавай. Благодаря за метката, но да, смятам, че това важи за всеки пациент, който си има неговия си любим лекар, защото всеки инжектор си има негов си стил на работа, негов стил на общуване с пациентите и естествено, че на всеки човек му харесва нещо различно. Но смятам, че консултацията е момента, в който човек може да си усети лекаря, защото дори и хората са чували за нас. Примерно гледали са нашия подкаст, решават да дойдат на консултация, много ни харесват, харесват доктор Георгиевски, харесват доктор Клакова, харесват теб, но те все пак не ни познават. И каквото идея друго е тет-а-тет да се видиш с човека и да чуеш какво ще ти каже, дали има тази химия. И всъщност оттам се започва. Това е старта и това е пътя, в който започваме да градим доверието, за което споменах преди малко. Така че много важно всяка една консултация да започва с, знаем и с оценката на лицето на пациента, тъй като това е момента, в който полагаме основата на бъдещите процедури, т.е. да кажем кое е подходящо, да определим и ние сами за себе си като инжектори, кое е подходящо за този пациент, от кое той ще има най-добър, най-бърз резултат, най-дълготраен резултат и нещо, което той ще бъде доволен.
Би казала, че това е двупосочен процес. Доктор Трендафилова каза пациента да си усети лекаря, но и лекаря да си усети пациента, защото ние можем да виждаме едно в като то не е приоритета ми, може би като първа стъпка, но пациента да не е готов на тази стъпка или пък той самия да трябва да промени малко нагласата му и неведнъж и на вас ви се е случвало някой да каже вече, нали, сигурен съм, че искам да я направя тази процедура или убедих се вече в това, че имам нужда от нея. Така че доверието е нещо, което и напред след това, нали, всъщност изграждайки го, трябва и да го пазим, трябва и по този начин да изграждаме комуникацията всеки следващ път да напипваме пациента какво има нужда. И то няма как да стане само сядайки той на кушетката или пък той да диктува правилата. Аз днес имам нужда от това. Не е така. Нали, ние сме движещата сила, ние сме определящия какво да се случва в кабинета. Колеги, аз бих обърнал повече внимание. Вие казахте абсолютно всичко за по-скоро за комуникацията между нас и нашите пациенти. Аз бих обърнал внимание на това как да изготвим правилния план, подходящия план за съответния пациент. На първо място, за мен лично, когато дойде пациента при нас, не винаги можем да го усетим какво точно желае. Ние трябва да споделим неща, които мислим, че са правилни за него. Но това понякога при мене се е случило да стряска пациента. Той не е готов за тези неща. Да, абсолютно. Даже аз преди 4-5 години примерно съм казал всичко, от което има нужда самия пациент. Истината което... боли. Истината боли, да, а не всеки е готов да я чуе. Съответно и аз така. И ти също не си готов истината. Да чуеш истината за себе си. Истината за себе си. Така че съответно плана трябва по някакъв начин да го направим така, че да... Да го упростим, да може би, това е думата. Да го упростим по някакъв начин, да изградим някакво доверие и във времето да го допълваме този план, но те трябва да бъдат наясно, в крайна сметка, самите пациенти, че нито, въпреки, че ще говорим за инжекционни процедури, нито само инжекционните процедури би били достатъчни, нито само лазерите сами по себе си би били достатъчни, нито... козметичните процедури. Трябва да се направи пълна комбинация от процедури или както вчера доктор Хаджийска сподели за лазерите, биостимулаторите и филърите, как се допълват, за да постигнеш един максимално добър резултат във времето. Нали? Нито едното, нито другото не трябва да бъде изключено. И когато дойде пациент при нас за консултация, дори това да е само за инжекционни процедури, ние трябва да обърнем внимание, може би по-постепенно, но трябва да се говори в тази насока. Трябва да обучаваме нашите пациенти за възрастовите промени, които настъпват в тяхното лице. Именно затова и Aesthetic Brains този подкаст и вие сте трите нови гънки този четвъртък. За да може да обучаваме, да повдигаме здравната култура на пациентите. Аз, между другото, това дето на шега вметнах към Стиляна беше, че нейните пациенти са фанатични спрямо нея. Аз мисля, че между другото успеха на един лекар се крие в това пациентите наистина да изградят такива взаимоотношения, такова чувство на доверие към лекаря, че те не могат, те са като зависими, те не могат да го сменят този лекар с нищо друго. И всички хора, които седят днеска на тази маса, тая четворка БЕОТ, имат такива фанатични пациенти. Примерно на нас, защото ние работим на едно и също място, ни се е случвало да трябва да работим с пациенти един на друг. Аз много трудно работя. Аз много трудно работя с вас и пациенти. Никой не иска чуждите пациенти на другите лекари, защото просто ние не сме способни на тези взаимоотношения. По принцип не иска е много, нали, крайно като коментар. По-скоро винаги накрая имаме едно предаване на информация, да знаеш за този пациент. Нали, това се случи и ме го предвид. Нали, винаги нещо в комуникацията като че ли липсва или в усещане. Аз за това мисля, че тук стоят четирима успешни лекари, защото са създали успешни взаимоотношения, да не кажа с всичките пациенти, но с по-голяма част от пациентите. Така е. Така е, да, и това пак води до консултацията, до взаимоотношенията. Нали? Не, трудно би изградила от една среща с пациент на доктор Хаджийска, на доктор Клакова или на доктор Трендафилова. Когато дойде и ми каже, ми аз съм пациент на доктор Хаджийска и то веднага
нещата се променят, разбираш ли? Тя ми прави така, тя работи така, тя ми слага тук, тя ми слага там. Вие сега защо така работите? Любимия въпрос. Нормално. Нормално все пак това са отношения, които да. Имахме такъв случай последък, докато отсъстваше доктор Гергоевски, всички негови пациенти в един ден. И от всичките чувах, той не прави така, той не работи с този пилор, той еди си какво е, сега са окей, нали, ще опитаме да направим същото, каквото прави и той. Нали, но това е хубаво, това всъщност е много хубаво и това показва любовта на хората, защото в крайна сметка в Дермакс сме се събрали преди всичко професионалисти, хора, които работят добре, които се развиват, които търсят новото, но в същото време останахме хора. И смятам, че това е изключително важно и знам нали, всеки от нас как комуникира с пациентите си, какви разговори се водят в кабинетите, които нямат нищо общо с процедурите, които се извършват. Аз също не мога да спра да си говоря с тях за всякакви странични неща. Да допълваме, защото сме различни като натура. Абсолютно. И в крайна сметка, дори мен и да не ме хареса даден пациент, ще отиде при тебе, или при тебе. Пак ще намери своя лекар. Реално има шанс да се случи това нещо. Така трябва да бъде, нали, ние сме преди всичко нали, лекари, така да го кажем, и не може да сме заменяеми по абсолютно един и същи начин. Нали, това всеки следващ път да бъде... Може ли си изпит за специалност сега? Отново поздравления, че взе този изпит за специалност. Твоите пациенти нали, трябваше да минат през да всички от нас. От нас. Ние срещнахме трудности. Не, наистина, просто на много... Не беше лесно. Не беше лесно. Надяваме се, че поне сме само били една фидбек. Идея добри, колкото ти си, но в крайна сметка пак не можахме да бъдем толкова добри, колкото теб. Факта е така, е, наистина, те пациентите като свикнат с един лекар, това е доказателство на успеха на този лекар, че някой му се е доверил, може да са два, може да са три, може да са пет човека при... при вас са значително повече от 5, че някой му се е доверил до такава степен, че наистина сляпо му вярва и сляпо вярва на преценката. Аз мисля, че всички професионалисти, които се занимават с естетични процедури, за тях това е най-голямото признание в работата. За това ние трябва да се развиваме постоянно и да предлагаме на нашите пациенти най-доброто и най-новото. Ние по принцип, специално четиримата, непрекъснато се амбицираме и сме обменяме така най-нова информация и непрекъснато мисля, че се надграждаме с информацията, която обменяме. Доктор Трендафилов и доктор Колакова много пътуват и правят обучения в чужбина. Те носят знания от там. Последно, какво можеш да споделите, Стиляна, и аз сподели за твоето посещение в Грузия, когато направим един международен тренинг за Рестилен? Сега това беше изключително интересно обучение, защото така влизаш в вече другата роля, в която не си част от публиката, ти си човека, който всички гледат. Което и то не всички не са пациенти, това са колеги, което означава, че ти трябва абсолютно да си на ниво, трябва да се представиш добре. Факт е, че те са там, защото искат да чуят нещо ново, защото искат да научат. Примерно имаше в самата публика хора, които бяха начинаещи, имаше и такива, които бяха много напреднали инжектори. И това е, може би, едно от трудните неща в случая, да можеш на всеки да подадеш това, което му е полезно. Защото е голяма разликата в начинаещи инжектори, този, който вече е много напред. Какво е нивото в Грузия? Доста добро, бих казала. Доста добро, поне от хората, които видях там от колегите, но нещо, което между другото най-много ми направи впечатление, не мога да не го кажа, наистина. Кажи. Бяха 200 човека горе-долу, плюс може би 10-15, още 20 нещо такова като цифра. Всички бяха изключително внимателни към това, което се говори. Останаха до края, за да чуят какво имаш да кажеш. Знаем, че по принцип на такъв тип обучения, като минат лайф инжекциите и нали, всичко за живо се раздути и обява. Нали? И аз поне от фидбека, който получих от тях, дори в самата почивка, в самия обяд, дойдоха да ми благодарят, че съм там, че съм дошла да ги обучавам, колко им е интересно, колко им е полезно, как нали, може ли да ми пишат, ако случайно възникнат въпроси. Това беше изключително приятно. Бе готино е да си там на сцената. Мисля, че доктор Клакова също го е усетила и вие в най-скоро време ще ви се случи това. Наистина е много приятно усещането, когато можеш да предадеш някакви знания,
Защото става дума за споделяне. Не може, нали, само да взимаш, взимаш до един момент, но там нататък вече това е и двустранния процес между лекарите. Затова е важна и самата консултация, както казахме, с пациентите, защото това е ниво на комуникация и между нас самите. Ние знаем как общуваме с тях, но и съответно там можем да ставаме все по-добри и по-добри. Доктор Клакова, която покори арабските емирства, арабските държави, Близкия изток е нейн, ти проведе там обучение на... 4, 5, 10, колко? Колко обучение направи? Всъщност на два пъти бях. Единия път беше Саудитска Арабия в тяхната столица и в... Доктор Клакова обучава лекари в Саудитска Арабия. Да, всъщност с Cynosure като лазерни провайдери, лазерни системи. Всъщност начинът, по който те си правят тези представения на машините, е, че имат една голяма презентация, един по-голям ивент и на следващия ден имаш отделни посещения в клиники, които искат всъщност по-лична среща с теб и вече имаш между 5 и 10 лекари, в зависимост от това колко големи са клиниките им. Какви са клиниките в Саудитска Арабия? Искат да са много мащабни, със сигурност има какво да се учат от нас, много имат какво да се учат. Искат да са на много голяма площ, но някакси те самите не оползотворяват мястото, което имат и потенциал, което имат, но нали, те всички казват, че това е заради смяната на режима последните години. Тоест, те тепърва сега прохождат в това да искат да са отворени към абсолютно всичко ново. Интересното за мен беше, че те са всъщност готови, ако пациента го иска, да имат една и съща машина на всички марки, които им се предлага в самата държава. Няма значение, нали, да плюсове, минуси. Идва пациент, иска го това нещо, те след две седмици го предоставят и имаха, примерно, за радиочастотни микронидлинги по 4 на различни брандове в една и съща клиника машини, не в различни локации. И всъщност това беше по-трудното нещо да им кажеш предимството, нали, всъщност да им предадеш това знание, какво те да търсят в тези машини. Като ниво различаваха се много в различните градове, примерно изненадващо беше за мен, че столицата бяха малко по-назад. Тя самата се усеща по-малко затворен град, самите хора така малко по-резервирани към теб, но нали, пак го определяме според политическата среда и според тези промени, които сега настъпват. Джеда, която беше всъщност на Червено море, тя самата си личи, че е малко по-космополитен град. Самите лекари там искат колкото ти им дадеш и те толкова да комуникират с теб, което беше доста приятно като усещане. И това, което ме изненада, бяха различните, нали, бях подготвена за това нещо, но не в тази, може би в тези размери, различните индикации, които те имат сравнено с нашата кожа, нали, с пациентите, това какво търсят при нас. Естествено, хубавата кожа и всичко останало е на същия пиадестал, но примерно си имат едни специфични, може би най-интересно за мен беше избелване на тъмна отцветка на устните. Въпреки че те са с изцяло закрити лица, повечето жени, само очите се виждат, те искат техните устни да бъдат примерно малиново-червени. Това беше нещо, което мен лично ме впечатли супер много. А филари в устните правят? Правят. Абсолютно правят. Всичко си правят. Те имат, правят много. Там правят много неща. Наистина, там правят много неща. Не само инжекционни процедури, а и само апаратни процедури. Пример, пак, говорейки с една от лекарките, исках да ми покаже нейната техника за нещо, нали, каквото, или какъв ефект беше постигнала. Тя единствено повдигна само долната част на забрадката. Не ми показа цялото лице. Каза ми, ето виж, нали, моите устни, примерно, или виж моята брадичка, нещо такова беше. Много са консервативни, но си личи, че искат да се отворят малко повече към Европа. И се усеща просто думата лекар, думата доктор, наистина за тях има е... Има тежест. Абсолютно. Влизайки, те знаят, нали, ти влизаш първи. Няма защо значение. Защо нямаме такова уважение от страна на пациентите? Добър въпрос. Моля. Благодаря, че ме набутваш. Ами, според мен нещата са двустранни. При нас малко се изгуби връзката още преди години, защото никой не пази лекарската професия, никой не пази етиката и морала. Първо помежду нас. Това е един основен проблем, който бих искала да изтъкна, защото много от колегите си позволяват да коментират работата на други колеги, нещо, което ние не правим. Тъй като все пак трябва... Ти не си бил там.
не знаеш какво се е случило, не знаеш какъв е бил деня или дали тази процедура е протекла по определен начин. И изключително ми е неприятно, когато примерно чуя за себе си или за вас нещо, което не знаете, че непрекъснато се случва. Ми идва пациент и казва, и те ми казаха за тебе, че примерно така си ми направила филъра, че въобще не стои добре или че си, кой си ми го е сложил. Не се коментира така. Оттам тази липса на уважение помежду нас самите, според мен, доведе до спад в уважението на пациентите към лекарите до голяма степен, защото това е един вид разединение, нали, което не е хубаво. Другото, което е голяма част от лекарите също говоря генерално, не само генерално, за естетичните лекари. Да, да, да. Генерален говорим, е проблема. Проблема не е. Този проблем в естетиката е най-голям, но като цяло не, не, генерален е проблем. Не е най-голям според мен, защото с баща ми много съм си говорила на тая тема и ми е правило впечатление, защото и той е лекар. Как беше дошла една пациентка, вкъщи искаше да го пита нещо и нали, близка наша позната, съответно започва да обяснява как е ходила при този лекар, той какво е казал и той я спря. И той каза до тук. Не желая да знам при кой си ходила, не желая да знам той какво е говорил и какво ти е казал. Въобще не ме интересува. Нали, първо се сугестираш по този начин. Има тая опасност, да, нали, да приемеш чуждото мнение, да си кажеш, да бе, може и да е това. И твоята преценка се замъглява. Второто, което е, си позволяваш да успориш работата на друг колега, който всъщност, каквото и да ти е мнението за него, това не е редно. Не трябва да има възпитание. Все пак. И другото, което е, нали, че лекарите генерално, пак казвам, не само в нашата специалност, малко останаха назад, като че ли... няма го този стремеж към иновативното, въпреки че имаме изключително добри лекари. Аз смятам, че медицината в България на световно ниво, първо по достъпност, даже ние сме много по-напред от много развити държави, като достъпност на медицинската услуга. И в същото време всички четат гайдлайни, развиват се, четат научни трудове, статии, публикации и така нататък, но това като че ли някак си остана за младото поколение, а малко по-старото поколение остана в един застой. И той преход, докато мине. Така имаше това известно време, в което нали, не бяха доволни пациентите по някакъв начин. Но мисля, че сега нещата се подобряват и има така една светлинка доста сериозна в тунела и започва да се възвръща уважението към нас. Е доста дълга тема. Много е дълга тема. Много е дълга. Не бих навлизал много навътре. Прекратяваме тема. Прекративаме тази тема наистина. Искам да напомня на нашите слушатели, на хората, които ни гледат, че всъщност ние четиримата специално работим с двата най-разпознаваеми бранда Филари на пазара. Това са Restylane и Juvederm. Доктор Трендафилова и доктор Клакова работят с Restylane предимно. Те са трейнери на Restylane. Доктор Трендафилова е интернационален. Ние с доктор Георгиевски ще станем трейнери на Juvederm. Това са малко като Левски и ЦСКА, двата основни бранда в света, обаче Левски и ЦСКА на световно ниво. Е, в Реал Мадрид и Барселона. Прегръщат се. Не, то идеята е да дадем едно послание, нали, че всъщност не сме, и да дадем пример, че всъщност нали, не сме конкуренция в никакъв случай. Вие двете защо избрахте да работите, всъщност да обясним на нашите слушатели, на хората, които ни гледат, защото те не знаят. Каква е разликата между различната марка Филари? Защо един е различен от другия? На какво се базира това? Искаме ли да влизаме в технологията на самите продукти? Или... Не, но конкретно, може по би, принцип не... 2003 година първия Филари е на Restylane, регистриран FDA. 2006 година ние влизаме в щатите от FDA, регистриран Juvederm. Така че те са, може би, едни от филарите, които са най-отдавна на пазара. Най-много клинични проучвания има с тях. Най-доказани са по отношение на безопасност, на приложение, по отношение на задоволеност на пациентите от резултатите и по отношение, естествено, на ефективност. Така че аз се радвам, че има възможността да... Аз обичам да имам да черпя от много източници и да работя с различни, да имам досег до различни продукти, за да мога да избирам най-правилния подход за моите пациенти. Вие защо избрахте да работите? Какво ви допадна най-ново в концепцията на Restylane като бранд?
По принцип, мисля, че така и всеки от нас си е избрал какво пасва на нашата идея, какво пасва на начина, по който всеки бранд си оценява и лицето на пациента. Има едни стандартен подход, асесмент, нали, чуждиците отново, което говорим, т.е. оценката пациента ти какво като естетична намеса има нужда. Всъщност, правейки го нещо по-персонално за тях, този индивидуален подход при различните, нали, при Жуведерми, при Restylane, всъщност те имат различни стъпки, различни точки, които обясняват на пациента и всъщност субективизират защо му трябва една такава процедура. Другото нещо, което на всеки ни пасва по различен начин, е самия гел и самия ефект, да го кажем, който прави процедурата, и не би ги сравнявала по-най някъде да ги степенуваш като, като позиция самите филери. Това е въпрос от пациентите, защо, нали, да избера единия, ама той по-хубав ли е, ама не е ли по-хубав, нали, цялата тази дилема. По-скоро, идвайки при всеки един от нас, те знаят, че ние им обещаваме едни резултати и начина, по който ние работим, ще можем оптимално да го доставим с съответно бранда, с който ние избираме да извършим тези процедури. Аз мисля, че пациентите не трябва, те много често идват на консултации и казват, искам този филър конкретно, а аз не мисля, че това е в тяхна сила. Да, те не знаят, нали? Затова сме, в крайна сметка, ние преминали хиляди обучения, били на хиляди конференции онлайн и на живо. Доктор Георгиевски направи една много хубава презентация вчера на неговата работа, при която комбинира хиалуронови филъри с новия хибриден филър на Жуведерм Хармоника, и за тях ще говорим след малко. Но като цяло, силата на лекаря е той да му назначи лечението, както като отидеш ти самия на лекар и ти назначават да пиеш тая комбинация от лекарства, лекаря трябва да ти определи, така че аз мисля, че е хубаво пациентите да бъдат запознати с различните брандове, да знаят на кои брандове могат да разчитат като филъри, кои не биха ги подвели, защото напоследък има много продукти, които идват от Китай, примерно, да, които са под въпрос, нито имат клинични проучвания, нито имат някакви доказателства, нито инвестират в развитието на този бранд и са просто, как да кажа, по-евтини и по-достъпни, докато особено когато става въпрос за лицето, не винаги, даже не никога цената не трябва да бъде водеща, защото след това последствията могат да бъдат доста жестоки. Ами, да, има и едно проучване, между другото, в Щатите, което мисля, че беше от 2018-2019 година, което задава този въпрос на пациентите, коя е най-голямата бариера, която те срещат, за да си направят първата инжекционна процедура, и защо, примерно, има пациенти, които си слагат токсин по една-две години, но не смеят да пристъпят към филърите. И всъщност отговора най-честия е бил не цената, не възстановяването, не страха от инжектиране, а фалшивите и лоши резултати, което естествено много често се постига и много по-лесно с филъри, които не са доказани във времето. Казахме го това, това са първите филъри в света, това е огромно количество информация, което е събрано през годините, огромен опит от не само проучвания. Вярно е, че живеем в ерата на evidence-based medicine, както казваме. Нали, доказателствата са на лице, има ги статиите, има всичко и публикации, но в същото време има огромен опит с процедурите от клиницистите, които ги извършват. За Restylane са над 55 милиона процедури. Само с филърите. Въобще не говорим за Sculptra, въобще не говорим за Skin Booster, където мисля, че бяха над 20 или 22 милиона. Това са страшно много пациенти, които са преминали през това. И нещо, което аз изключително много харесвам като инжектор, нали, работейки с Restylane, е, че имам предвидимост на резултат. Имам предвидимост по отношение на безопасността. Тоест, аз не се притеснявам какво може да се случи с този филър и не му трепера, нали, сега ще стане или няма ли да стане. Аз знам, че проблем няма да имам в 99% от случаите, защото винаги има, нали, възможност от осложнения и така нататък, но като цяло това не ти е основното притеснение, за което мислиш, когато инжектираш този филър. Нали? Другото, което е, имаш предвидимост по отношение на това какво ще излезе, как ще се случи, защото ти си познаваш продуктите. И примерно нещо, което на мен ми е допадало, е логиката на продуктите, която те имат. Първо, имат решение за всеки един проблем.
имат токсин, три токсина. Третия ще излезе в най-скоро време, първия течен токсин. След това имат филарите, които са 9 на брой, т.е. ти можеш да избереш за всеки проблем, за всяко лице, за всяко прено тънка кожа, плътна кожа, за лифтиране, за обемизиране. Имаш абсолютно решение. Имаш колагенната стимулация с кутър, т.е. вече и на ниво подобряване на качество на кожата и скин бустерите с дълбоката хидратация, превенция и така нататък. И реално тук има технологии. Всяка технология си има нейната логика. Затова, когато в Restylane направиха новата ART методика, която ще се въведе в България в най-скоро време, всъщност ART означава assessment, първото А, т.е. от правилното оценка на лицето на пациента, което се прави по време на естетичната консултация. Второто е анатоми, което е анатомията. Т.е. важно е да знаеш анатомията на устаряването, как лицето устарява. Дали ще обемизираш, дали ще лифтираш, откъде ще почнеш, отгоре надолу, отстрани напред и така нататък. След това R е for range of products, т.е. това е science behind the products или науката зад. Ти трябва да познаваш продуктите, с които работиш. Не може да дойде една фирма и да ми каже, пробвай нашите продукти. На базата на какво? Къде са ви проучванията, къде са ви резултатите, къде ви е всичкото? Каква е логиката на тая технология? Защото всеки гел хиалуронов си има физични свойства и начин, по който се държи, и примерно всичките компании наблягат, всичките, в смисъл тези две основно, наблягат на това как се държи гела, и примерно, че при Restylane наша технологията е за лифтиране, с нея не се обемизира лицето, тя се използва за проекция, примерно и така нататък. Другата обратно, тя е по-обемна, в зони на загуба на обем е по-подходяща и така нататък. И тито от ART методиката всъщност е treatment itself, т.е. хитовете или този холистичен подход на индивидуализирана техника. Това е вече твоя мозък, очи и ръка как работят заедно. Нали? И как можеш ти да направиш, нали, най-добрите техники, които са си твои, естествено, научени през годините. Когато събереш всичките тези неща, реално получаваш цялостност на резултата. И това ми харесва в компаниите, защото реално и при вас е същото. Жуведерм също набляга много на асесмент, на анатомията, на всичко. Всичко трябва да го има. Така че изключително много според мен и двете напредват още поради тая причина. Ти защо избра да работиш с предимно с фирма Allergan и Жуведерм? Интересен въпрос. Принципно, в началото не. За концепцията, за да стигнем до концепцията, първото нещо, което ме е впечатлило, за да започна да работя с тези филари, да искам да постигам този тип резултати, които предлага тази гама от продукти, реално се дължи на едно от първите ми посещения на естетичния конгрес в Монако, световния, и за първи път, когато видях Маурицио де Майо. Това е за мен най-великият инжектор. Да, това е доктор Маурицио де Майо, той е пластичен хирург от Бразилия, който е създал почти цялата концепция на Allergan. Нали, с MD кодовете, с всичките етапи от развитие на това, което спомена доктор Трендафилова, което имате като ART, за всичките тези етапи, през които преминахме от началото до Next Human и в момента Aging Trigger Points нещата, нали. Просто това е първото нещо, за което аз реших да започна с тези филари и да се опитвам да достигна тези резултати, които и ден днешен гоним. Разбира се, почти сме ги достигнали, но има все още какво да доизграждаме. Като цяло, не само защото може би ние не го правим по същия начин, както той го представя, а защото той в годините също се промени. И променя нещата. Ама ти годините също се променяш, да, и абсолютно. Ти също ставаш по-добър в годините. Така че това е първата причина. Маурицио де Майо, защо съм избрал Allergan. Следствие във времето допадат ти продуктите, резултатите, цялата идея за face sculpting. Това са основните неща. Да, важното е, че има идея, има концепция, абсолютно всичко, което ти е нужно, за да бъдеш успешен като лекар, защото в Allergan не се говори само за филарите,
или само за това как да ги инжектираш. За да се стигне до инжектирането на филърите, се говори първо за консултацията. Всичките неща от преди 8-10 години за огледалото, за снимките, нали, за емоциите, да покажеш на пациента как ги вижда той нещата, как ги виждаш ти през твоята призма, твоята перспектива и какво трябва да се направи и да се случва във времето. Както го кажем... Също така, на безопасност, нали? Безопасността е... Това е основното нещо. Това е първото нещо, което трябва ние като лекари. За мен най-важното нещо на избора на един продукт, дали ще го сложа на едно човешко лице или не, в крайна сметка, нали, сме се клели в Хипократовата клетка, трябва да бъде безопасен този продукт за приложение на човека и да дава така... Даже резултата идва вече... На второ място, след като ти си се обучил правилно да работиш с този продукт, но на първо място ти си го избрал, защото ти знаеш, че по този начин примерно OCR, да, първо невредим. И филърите, и двата бранда, реално те, хиалуроновата киселина е много така продукт, който е с обратим ефект, не е като силиконовите импланти, които сега хората, които са имали нещастието да си сложат някакъв силиконов имплант, особено в зоната на лицето, имат много големи проблеми с него и по никакъв начин не могат да го премахнат, освен оперативно, даже и тогава. Дори и оперативно. Дори оперативно не могат да го премахнат и са, как да кажа, деформирани по някакъв начин. Хиалуроновата киселина, хубавото е, че тя се разгражда и че имаме опцията при някаква евентуална нежелана реакция, ние абсолютно безопасно да разградим този гел. Но пак е винаги, когато знаем какво той самия съдържа. Да, абсолютно. Да... И другото, което и двата вида продукти са супер еластични. Да. Дават максимално естествени резултати. Повечето продукти нямат тази еластичност, тази гъвкавост. Тоест, ако е перфектно поставен самия продукт, даже може изобщо да не се забелязва, че да има сложено, да не се усеща. Филър, че не усещаш, да, че имаш филър. Да, абсолютно. Да. Интегрират се напълно. Това са много важни неща, които даже в бъдеще ще стават все по-важни, защото пациентите желаят все по-естествени, по-естествени резултати, следствие на нещата, които виждат по улиците и в социалните мрежи, разбира се, нали? Добре, дайте да поговорим. Но ние сме хората, които трябва да ги обучаваме. Така трябва е. Да показваме правилния начин, правилните неща, дори да няма някакъв сериозен резултат от процедурата, която са направили при нас. Идеята е даже да забавим процеса, да направим някаква превенция за бъдещето като цяло. Какво мислите за пациентите, които са overfilled и с така наречения filler fatigue? Трябва да бъдат разградени. Кратко, точно и ясно. То в Алерган всъщност има тази концепция, че трябва да почистиш къщата, в която искаш да правиш ремонт. Тоест всички стари кашони, всички стари кутии с обувки, всички стари материали трябва да бъдат изхвърлени и трябва да започнеш наново. Това е много лесно. От основата започваш. От основата. Да. За да я почистиш, първо трябва да я построиш. Нали? Ма то абсолютно е логично това нещо. Да. Би трябвало и за пациентите в даден момент да прозвали по такъв начин тази информация, че те ако искат да имат хубавите... Но те не са готови да се разделят с стария си филър. Да. Това е много сериозен проблем. Ма защото всъщност те имат идеята, че са градили. Да, дал си, но той дори и твоя лекар да го е поставил перфектно, той може да е просто стара технология, във времето да е станало компликация, да правиш някакви отоци, да се случи тази наскоро много често чувана дума, някаква миграция, неща, нали, което да трябва да се налага някакво разграждане. В крайна сметка идеята е ти да изглеждаш по-добре. Ако разградиш филъра, няма да изглеждаш, да, после. Да, идеята, нали? В един период от 40 години ние да трупаме всяка година по N на брой милилитра филър и да трупаме в едно лице. Едно лице се променя. То даже според мен трябва да бъде и разградено. И само да допълна. Трябва всяка година нашите пациенти да правят нова консултация и да се прави нова оценка на лицето. Нуждите се променят във времето. Количеството се променя, вида процедура се променя. Нали, коментара миналата година направих това. Понякога може да не е
нали, абсолютно поставим в следващото посещение. Да, и това, което казахте, че нали, се променят концепциите, същото нещо. Нали, мислили сме преди време, че ако сложим продукт в определена зона, действа добре, в момента излиза вече, че това е old fashion като цяло. Трябва да се промени точката, да се промени позицията на самия продукт, дали да бъде на коста, дали да бъде повърхностно, кое как действа, въздействието. Това е, въздействието, на да, това е една медицина, се която случва, непрекъснато да се развива, наука, която се променя във времето. Говорихме за това, че все пак това е нещо, както и самите продукти, има и нови технологии, има подобряване на старите, има подобрение на знанията, естествено. Факт е обаче, че проблем е с пациентите, с разграждането, защото има и една психологическа граница, не е само до цена, според мен, даже е много далеч от цената в повечето случаи. Най-впечатление голямо прави с устните, когато някой много иска да ги разгради, защото вижда, че вече не изглеждат добре, защото устните са една много динамична зона. Хипердинамична се води дори и цялата периорална зона, т.е. зоната около устата. И зоната на брадата по същия начин. Това е перионалната, да, като част от всичко, което е около устата. Това е хипердинамичната зона. Реално повечето пациенти винаги харесват първия резултат. В началото много се плашат от отока, който виждат, обаче в момента, в който спадне, на третия ден е къде ми е филъра, първия въпрос. И след което, когато аз им кажа, че идват, нали, за втори филър след няколко месеца и те така ме гледат, ама как така, нали, аз искам пак да си сложа. Окей, но ще има проблем от там нататък, защото устната има определен капацитет на разтегляне. Това не е нещо, което можеш да пълниш. Това, че ти искаш по-големи устни, не означава, че те могат да бъдат такива. Нещо ти е дадено, абсолютно, можем леко да го подобрим. Това е идеята на естетиката, не е да променяш тотално. И в един момент се започва с миграцията, защото зоната е хипердинамична, много се движи, филъра е повече, отколкото устната може да поеме, съответно на което се случва тази миграция. Нали? Друг е въпросът, че има много техники, които към днешна дата наискочиха и различни продукти, които просто не стават. Кажи някоя техника, при която има най-много миграция, моля те да не я кажа аз. Да я кажем ли в един глас? Искате ли да я кажем в един глас? В един глас да я кажем. Руска и проблем. Има и другото с тейпинга на устните, което също са ми показвали. Да, вижте, трябва едно да разберат нашите пациенти. Ако си на 20, на 22, на 25, окей, направи ги устните по-сочни, една идея по-обемни, млад се и харесват и това, окей. Но на 40 да дойдеш и да правиме консултация за устни, за мен е престъпление. Трябва първо да се направи една обща оценка на лицето, да бъде всичко подобрено. Тоест да не е първото това нещо, да, което се концентрираме върху него. Края или черешката на тортата трябва да бъдат едни хубави, красиви устни, но не трябва да се започва с тях. Ти междуто много добре започна, но дори във възрастта между 20 и 30, това, което ми прави впечатление, устните са естествено една от най-желаните процедури. Но виждам доста момичета, които имат изключително много други проблеми по лицето, като акне или поява на белези. Абсолютно. Много други неща, които неглижира най-важното. Лошото е, че ще се сетиш за тази кожа след 10-15 години, когато вече е късно да върнеш назад много от процесите. И най-важното е устните. Защо? Не го разбирам от това. Просто това е проблема на социалните медии, колкото помагат, толкова и вредят по някакъв начин на всичките филтри и знаеме, нали, за синдрома, вече го има и като психологи, дисморфията, нали, като заболяване, защото хората започват да не могат да се възприемат такива, каквито са, и да не се обичат. Не смятам, че нашата, това е част също от естетичната консултация, поне от моята, аз винаги така работя. Някой като ми каже, он носа ми е много гаден или трябва нещо да направя, казвам, не, напротив. Имаш характерност с този нос, примерно, или по този начин, и това изглежда добре на твоето лице. Не можеш да искаш устните на някой друг или носа на някой друг. Просто за мен, знаете ли кой е най-големия проблем? Когато влезе на някоя момиче или пациентка с много красиви очи и има супер големи устни и никой не може да види нейните очите, красиви очи от устните. Всеки, когато погледне, се фокусира върху устните. Да. Е, както никой върху красивите черти. Както доктор Пагидас казва, е че или декулте или мини-жуп. Нали? Това не може и декулте и мини-жуп, така че избираш върху кое едното трябва да е. Също така, когато говорим вече за тук динамичната зона, устните трябва да бъдат съчетани с една
хубава брада, но не брадичка, която да има просто едно топче тук, което създава изкуствен обем, нали? Това нещо трябва да бъде прелято, да бъде имитирана костна структура, да изглежда елегантно и красиво. Защото в профил да стоят добре устните, трябва да има добра предна проекция. Винаги брадичката да бъде една идея пред устните, а не това, което се получава 3D. По софийските булеварди, нали? В повечето случаи винаги устните са преди брадичката и почти вече отиват преди носа. Хайде да обсъдим кои са най-честите осложнения, които пациентите имат във връзка с инжекционните процедури. Те всъщност въобще не са чак толкова страшни, колкото си мислят. По-страшните осложнения се случват изключително рядко. Аз имах едно такова осложнение и тук искам да ви благодаря на всички, че бяхте до мен, когато имах това осложнение, но мисля, че когато го направих това осложнение, аз направих всички нас малко по-добри. Благодаря. Това е хубавото да работиш в един екип. Благодарим, че го направих. Моля, аз направо скъсиха ми с живота, но все пак, нали? Готино е, че работиш, когато работим в такъв екип, винаги си пазим гърба един на друг и винаги може да разчитаме. И две глави, четири глави мислят много по-добре от една глава. И много винаги, глави мислихме. Много глави мислехме тогава и много добре така нещата завършиха с хепи енд. Благодаря ви за подкрепата, защото беше емоционален стрес за мен. Ти искаш да спреш работа. Мерси, че ми напомни. Да. Но и това беше. Така че дайте да говорим за компликации, после може малко да разкажем за този случай, който ни отведе на едно много вълнуващо обучение в Лондон. И така бяхме първите лекари, които се квалифицираха да работят с ултразвук. Сега, така, че... когато говорим за компликации, първо всички ние сме хора. Всички можем да сгрешим, на всеки може да се получи компликация, но по принцип избора на специалиста, в крайна сметка на самия пациент, той избира кой да бъде неговия лекар, на кой желая да се довери. Това е може би едно от първите и най-важните неща, които трябва. Че трябва да му се довери и за това, че може да го поправи. Нали? Тук да. Може би е време да кажем, че е изключително важно специалиста, който посещава пациентите, да е много квалифициран. Да е минал през нужните обучения, да има опит, защото все пак може би не, че е лесно да правиш процедурите и да извършиш процедурата, но много по-трудно е да лекуваш компликациите, които евентуално биха се случили, колкото и да са редки, те все пак се случват и нали, знаем, че казват всички въпрос на време, не на... Да, да допълня само дали. И да кажа, защото са всички искаме да говорим, но реално всеки, който поиска, независимо какво образование има, може да отиде да запише един курс за поставяне на филари за инжекционни процедури и да започне да поставя инжекционни процедури. Знаем в София, знаем в България много такива места. Но реално хората, които могат да се справят успешно с компликации, успешно пациентите сляпо да разчитат на тях, са наистина квалифицираните лекари и медицински професионалисти, които имат този гръб зад гърба си, това обучение зад гърба си, наистина години трупано обучение и опит, защото и по този начин пациентите са по-сигурни. Примерно аз няма да легна да си оперирам коляното при някой, който изкарал един курс за опериране на коляно. За колене. Да. Бих направила ресърч и бих отишла при най-добрия, при човека, който най-много който колена, оперира 10 000 колена, да. Поне. Да, поне и тогава, защото знам, успешно. Защото знам, че дори да не е успешно, в крайна сметка този човек ще знае какво да направи, като ако, се, стане ако стане нещо. И по този начин пациента разчита много на лекаря. Тогава се, както и с приятелствата, както и в живота, в трудните моменти, лъсва истината, на кой може да разчиташ и на кой не. Всъщност трябва да... Разчитах на вас момента. Лъсна е тази. Трябва да може да я разпознаем. Нали, осложнението, ситуацията, която се създава, нали, трябва да си по някакъв начин да бие камбаната, да си алармиран за нея. Това може да се случи наистина с знанията, които си придобил във времето. Може да не си го виждал до сега, но мислейки и бъдейки винаги на штрек, когато работиш, всъщност това е най-важното, да реагираш на време. Сега има странични ефекти, има осложнения. Да, нали? Страничните ефекти са
синините, отоците, нормалните неща, нали, сериозните осложнения. Едно от най-сериозните осложнения е това, което се случи при теб. Реално, трябва да кажем. Нали? Но най-сериозното осложнение е в крайна сметка екзитус. Защото има вече първия случай в Европа, където имаме екзитус следствие на инжектиране на филър. Смърт, нали? Да. И това не е на инжектиране в артерия, а инжектиране в вена, в фациална вена, след това запушване на синус кавернозус. Всъщност, което като е емболия по някакъв нещо, начин. Нещо, да, което се е случило в Европа. За щастие, сега има някакъв бум на осложненията в последните години. Първо, защото се докладват повече, и второ, защото работят много неспециалисти. Просто това... Пак се връщаме в началото. Абсолютно. Трябва да и оттам може би се дигна и рейта на тия осложнения, вече се стигна и до много-много сериозните такива. Пак за щастие да кажем, че са много-много редки и нямаме такива, нали, на този етап в България. Но все пак... Това е анатомия, която варира при всеки индивид. Тоест, не виждаме какво се случва под кожата, за съжаление. Всеки е уникален. Но в едни 80%, че този съд минава от там, само че точно при теб може да минава от сам. Както, нали, на любимата ми доктор Хаджиска се оказа, че има два допълнителни отвора, от които излизат едни две много хубави съдчета, нали, което видяхме на ултрасаунда, на ултразвука. Да. След като аспирирах кръв от скулата, която съм инжектирала около 50 пъти, сигурно, нали, на 50-я път аспирирах кръв, което беше готино. Та да, може би да кажем нещо и за курса, на който бяхме. Беше много всъщност, да обясня на всички, защото пак ще има коментари, вие говорите за нещо, ама не казвате за какво говорите. Аз миналата година, септември, направих едно от осложненията, които се получават понякога с хиалуронови филери, именно окузия на съд. Това беше запушване, го кажи. Запушване, това, да, запушване на съд. Малка част от гела хиалуронова киселина попадна в артерия, запуши се и по този начин имаше опасност да се появи некроза на част от лицето. Естествено, че аз това го видях в първата една секунда, когато стана, което мисля, че благодарение на всички курсове, които съм изкарала и съм се подготвила за този момент, защото да, като си писах вчера CV-то, 25 000 процедури имам направени, все някога, нали, трябва да се случи това нещо и просто всеки се подготвя за първата си компликация в живота. И за мен това беше първата компликация. За щастие пациентката беше изключително спокойна, което е много важно, защото наистина най-компетентният човек в една такава по-стресираща ситуация е лекаря и трябва да се довериш на лекаря. Аз имам щастието моята пациентка да изцяло да ми се довери, да знае, че аз съм човека, който ще го разреши този проблем и най-вече който ще направи всичко възможно. Аз си напрообърнах света, учебници, публикации, всичко изчетох. Направихме терапията, която е необходима, разграждахме. Всичко приключи за щастие добре. Тя няма абсолютно никакви следи след това, защото веднага се хвана това нещо. И аз мисля, че именно това, че веднага се видя тази некроза, защото имам и други колеги, нали, които са споделяли по конгреси, които виждат некрозата на по-късен етап, виждат запушването на по-късен етап, а не веднага в момента на инжектирането. При тях вече, при такива пациенти би могло да има и малко по-тежки осложнения, но когато се хване в началото и разбира се, тъй като едно запушване на съд може да прилича на някаква най-обикновена синина, винаги трябва да се слуша. Аз тогава, когато го направих това нещо, вътрешния ми глас ми казваше, не е просто. Не е нормално. Не е просто една обикновена синина. Нали, това ти дава сигурността на базата на всички предишни процедури, които си направила. Тоест, имайки целият този опит във времето и щастието да можем да сме направили такъв голям брой процедури, колкото и нескромно да звучи, е толкова голям наистина. Голям, така че това ти дава, да, веднага да можеш ти да помислиш тая посока. Аз се сещам, че тогава бяхме на едно събитие, на една вечеря, когато се случи този инцидент. Два дни по-късно бяхме на
една вечеря бяхме се издокарали всички в едни дрехи и рокли. Аз дойдох от нас вечерта. Да, ти беше в къщи, с тебе се чух по телефона, а ние с доктор Трендафилова бях в къщи. А ти беше в къщи. Значи аз бях на една вечеря с друга част от колегите от клиниката, с една рокля, с една прическа, с едни обувки. Въобще не ми се ходеше на тая вечеря. Едва му отидох на сила да слушам презентация и в 12 часа през нощта отворихме клиниката и всички се събрахме, за да може да видим как е пациентката всъщност. Така че наистина за такова обгрижване на пациентите става въпрос, когато наистина си професионалист, и пак да ви благодаря за това нещо. Това ни отведе в Лондон на едно обучение за ултразвук, като ние бяхме първите лекари в България, които имат такова обучение, които тогава взехме ултразвук, с който работим в клиниката. Беше много интересно и ултразвука като технология навлиза ехографията на лице все повече, особено в естетичната медицина, именно с цел да се предотвратят някакви осложнения и като има осложнения, те да се разрешат, както и да видим поведението на някакви стари филари, защото хиалуронова киселина е на пазара от 18 години и вече ние виждаме ефектите от хиалуронова киселина. Какво беше за вас това обучение? Използвате ли сега ултразвук? Мислите ли, че това ще бъде бъдещето на естетиката? Казвайте. Ами аз като бъдеще не мога да кажа, вероятно ще се развива и в това направление, все пак има страшно много иновации. Аз лично го използвам особено много в моменти, в които има пациент, който трябва да направи разграждане. Имам случай на един пациент, който си е поставил филари в долна трета на лицето, мъж, които не му харесват в момента, в който ги поставя. Изчаква едно известно време, две седмици, като си мисля, че ще спадне от тока, само че не се случва това нещо. И се връща при своя лекар, който го е инжектирал, и казва, искам да ги разградим. И започва едно разграждане, само че те не се разграждат напълно. Дали е от самия филър, дали неговото лице реагира по този начин, не мога да кажа. И когато всъщност дойде при мен, решихме да видим дали има нещо останало. Да, действително голяма част от филарите бяха разградени, но той самия каза, че продължава да ги усеща и не е същото лицето му, каквото е било преди, и искаше да си възвърне абсолютно предишния вид. И всъщност тук ултразвука ми помогна да видя къде е филъра, защото е много важно на какво ниво в слоевете е застанал. Ако е на кост, лесно, стигаш до коста, съответно разграждаш. Само че в повечето случаи, нали, филърите си остават между слоевете, в смаса, както вчера да. Също говорихме с Викторова на тая тема, където най-трудно се разграждат. И всъщност всеки път, мисля, че цялата клиника се изреди да ми помага, всеки път, когато дойде този пациент, да ми държи ултразвука, докато аз разграждам, и да е разграждането по техографски контрол, за да мога да знам къде съм с иглата и да я виждам къде влиза иглата. И наистина разграждането стана много по-лесно. И всъщност мисля, че се получи не на 100%. Вероятно ще има още нужда, ако той реши, но вече видимо поне няма нищо. Така че... Не го правиш насляпо. Не го правиш насляпо и ти е нужно много по-малко количество хиалуронидаза, много по-малко посещения на пациента или виждаш къде какво има останало. И ако има възпаление някъде в тъканите, също от стари филари, както ти каза, не само хиалуронови. Все пак има и други продукти, нали, които са съществували през времето, да, и можеш да видиш къде са, как да достигнеш до тях. Това е изключително важно. Също така го използваме ехографа, чисто анатомично да видим определени места, ако използваме повече продукт или по-рискови зони, които също трябва да им обърнем внимание, нали, че не просто се слага филър, а има зони, където риска е по-малък, и такъв зони, където сърцето на инжектора е постоянно така, нали, докато не свърши инжектирането като цяло. Е отговорна работа, имаме много отговорна работа. Нали, имаме зони като темпали, като, нали, места, където или фосата, места, където наистина си е по-рисково като пациентите цяло. Не знаят какво е фоса. Да. Добре. Дълбоката назалавиална бръчка, нали? Да, да, където всъщност аз имах проблем. Да, и то, когато аз запуших съдта, реално аз направих всичко по протокол. Аспирирах, след това инжектирах, нямаше кръв в спринцовката, но имаше такава съдова аномалия, че пациентката имаше два клона просто на артерията и явно и... по някакъв начин. Аз само да кажа нещо. Ако си спомняш тогава на голямото четене, което направихме, за да можем да я разградим и да й помогнем, всъщност това, което направихме, да я разградим по техографски контрол, като
всъщност въведем иглата в самата артерия. Нали, съответно, това е нещо, което също може да се прави. Така че имаме вече и това като вариант в главите си, ако се налага, защото тогава се наложи да търсим артерията на сляпо, ако си спомняш, fishing for the red, както се казваше този метод, за да може да влезе хирургазата директно вътре в съда, и смятам, че може би ако имахме ултразвука, щеше да е много по-лесно тогава. Реално в момента разполагаме и с това. На всички световни конгреси, на които ходя, всички хора, които са си купили ултразвук, са имали съдов инцидент. Статистика за Сочи. Да, не, наистина е така. Не е случайно. Историята е такава и това доведе точно нашата клиника да има първият такъв на този бранд ултразвук в България. Но пък аз мисля, че по този начин вече пациентите ще се чувстват една идея по-сигурни, че са в една идея по-сигурни ръце, и доверието ще бъде още по-ясно изградено. Всъщност, нали, да завърша и да обобща нашия разговор. Както в началото казахме, че 50% от успеха на един резултат с хиалуронова киселина, с филари в лицето на един човек, започва още от консултацията и от изграждането на връзката доверие лекар-пациент. Благодаря ви за този разговор. Нещо, ако искате в допълнение да кажете, и... доктор Георгиевски иска нещо да запиша. Някоя мисъл, кажи. Имам една мисъл за обучението в Лондон, което трябва да го кажа. Просто кажи. Няма как. Това, което разбрахме в Лондон след една много дълга дискусия, че хиалуронидазата, когато разграждаме с хиалуронидаза, тя не уврежда тъканите. Те са били прекалено раздути. О, да, и да. След това имаме просто... Нали, когато връщането на кожата обратно създава определени бръчици, които във времето тя се възстановява, но това не е следствие на самия ензим, а е следствие на преразтягане на самата кожа от филарите. Да, много пациенти го казват това, след хиалуронидазата ми хлътна, появи се бръчка. Не, аз също, другото, което аз вярвам, че се случва, освен това, което ти казваш, е, че все пак е имало някакъв обем в тази зона, и той е един известен период от време. През този период от време ние все пак остаряваме. Това, че не го виждаме, не означава, че това не върви като процес. Да, да, дълго поставените филари, да. Абсолютно е така, и да, някакси така е. По-дехидратирана изглежда кожата все пак и заради липсата на тази хиалуронова киселина, което е нормално да създава една излишна сянка и за тях. При използване на естетичните процедури, които ние предлагаме, особено инжекционните и лазерните включително, ако един пациент се възползва от нашите услуги в продължение на 10 години, 15 години, ако в един момент спре, той ще изглежда по-зле, но не защото ние сме сложили твърде много филари или сме твърде много пъти третирали кожата с лазери, а защото е по-стар с 15 години. Това е самата истина. Нещо по-оптимистично. Доктор Хаджиев. Не, ще кажа... Ще кажа, че за мен даже имаше едно табу, че хиалуронидаза е вредно да се инжектира. Аз сама съм вярвала в това табу, обаче да си пречупих съзнанието точно с новите неща, които съм научила и новите перспективи, които имам. Даже ще ви кажа, че според мен ще се окаже най-накрая, че е полезно да се инжектира хиалуронидаза, защото се реорганизира колагена и се прави реорганизация на принципа на рекомбинантните ензими. Абсолютно! Абсолютно. Помниш ли при твоята пациентка с осложнението, че накрая след този съдов инцидент, тя изглежда супер млада в момента и всички... А най-интересно беше, че половината от лицето, която беше третирана с всичко възможно и с толкова много разграждане, изглеждаше по-добре от другата, която нищо не бяхме правили. Да, това беше след разграждането. Всички пациенти, които си мислят, че това е най-вредното нещо на света, всъщност се оказа май абсолютно обратното. Това е оптимистично. Да, това е оптимистично. Разграждайте се. Че в разграждането няма нищо страшно и не. Даже в един момент може да се окаже и полезно, и желано. Еми, благодаря ви. Значи пак ще ви викна пак тук. Да, да, има много неща, които не сме изговорили със сигурност на тази тема. Искам в коментарите на хората, които гледат този епизод, да задават въпроси към доктор Георгиевски, към доктор Трендафева, към доктор Коакова, да ми кажете дали ви харесва рубриката Дневниците на инжекторите, дали да я продължавам,
или да си поканя други хора. Ще мога да кажа само хора от моето работно място, така че ще има естествено и други колеги, които ще поканя, за да се изявяват, но да знам дали втори път си струва, дали ще събере популярност този епизод. Еми, чакаме. Да, чакаме. Моля ви. Гласувайте за нас, моля ви. Гласувайте да останат в коментарите или да ги режеме. Благодаря ви много, колеги. Благодаря ви ние за поканата.